Добре, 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 добре. Значи сме заедно и не се разделяме. Never again. Never. Аре, аре. Малко хомосексуално. Защото, не, заедно трябва сме да стоим под навоящите. Да, бе, да. Аз може щита за 4 секунди. Аз мога и да фланквам с бомбата, така че няма проблем. И за да може билката да не хилва, защото е хилва по 1000 на такова, на АОЕ. Аз ще таковам, аз ще наляло сме. Да, аз ще ги хуквам и вие ще ги правим. Аз ще наляво съм. Как да го разбера? Аз съм тука, брат. Аре, пускай щита! Майко, пускай щита! Абе, то спокойно, бе. Зад нас ли има някой, бе? Добре, бе. Зад нас Виктор, бе, брат. Ме убиха на този момент. Убиха май мене. Браво, че. Аз се пробвах да хилна, ама... Убих кинеса. Пушнете, че тия, те са на малко. Фак. Драгон е на малко. Значи... Трябва биете демидж, брат. Трябва това прави, биете демидж. Просто нищо не правиш и биеш. Окей. Аз бях убил кинеса. Аз Каси. Не, Каси му убива на малко, Каси отляво на малко. Не, умираш, печали. Мале, толкова го издърпа от там, бе, брат. Ти, брат, това го снимах, брато, това беше много брутално. Да снимаме това? Да, вижда се на клипа, брато. Не, връщи се, бокук. Не, ай, Soldier Boy. Soldier Boy, win it, оу! Бате, кинеса... Добре, моля раута ли да го убивам тия, брат? Кой е демидж? Аз ги бия на спокоя. Иви е демидж и Ради. Ето е, виж какво ги правя, бе, брат. Трипл кил, какво искате повече, бе? Обустете ми, не мира, бе. Аре, хилнах малко. Идва. Браво. Е, вала. Дойде си на демидж. Че е сега пускам щита пуснат. Ма ти тръг... What? Как му убихме? Искам да знам... А, той е с... The Dragon! Dragon е умря. Не, убиме техния Виктор, да. И мен е мога бита с кес. Добре, аз ви чакам. Елате се съберем. Ома кефи, че наша си седи вата до стената и нищо. Елате, с всички трябва да ръшнем заедно, момчета. Да, ревитализаме. Come on, защото те ни бушкат. Come on! Кинесата... Виктор е за тебе, бро! Айде! Много тъпо. Каси, някой фана кеси, защото аз не мога. Абе, бате някой фана... Солджер има тука, бе! Какъв солджер? Трима сте там, брат! Трима сте по солджера! Да, бе, латен обжектива, манете го солджера, е! Манете го солджера! Брат, ето, умрях са! Ей, солджера! Му ядеш лайната на тоя солджер! Де трима сапортваш мене, билка не вез тука, гадна мърша долу! Верно, той билката най-малко си върши работа, защото гони солджера, бе, брат! Мене сапорта, ти не си демидж герой, брат. Убихме се. Фак! Аз съм много скуши, бе. Е, верно ме... Ето ме билка, аре са сапорта, бе. Тие трябва да ги бием, мъртле. Смисъл, прекалено ще ме шуше. Бием, някак да ги бием. Ако не ги сбием тия, да се ембал. Ех, тази, кой тегли дракона, брат? Айде. Просто, те ако не ги бием. А, не! О, фак, забравих от това. Умре. Аз го забравих това, да. Аз няма да умра. Аз не умра. Аз съм жив. Аз ще умра обаче. Малко ще ги превърна в пилето. Аз съм пил, бе. Браво, е. Да, бе. Ами аз умря, бе. Ама са надришка. Каси ти е надришка и там още някак. Каси. Аз ще мога стигна до поинта. Прекъснаха ми лута, брат. Аз си пребах лута. Солджер е вляво горе на прозорчето. Сега ще го прави тобо. Някой допее долу, някой допее долу. Умирате! Не, бе, дори да не го вземе, споко дори да не го вземе, имаме точката, няма взема това. Аз съм тука, бе. Идвам. Само стойте там. Мене ме пак, на този мършев дракон. Ела твоята конжа да ева. Бате, прекъснаха ми пак улта, бе, брат. Виктор, някой няма ли го контрира най-накрая, го убие. То направо ме размаза, брат. Мале, убиха ме. Фу стане ли тоя Виктор? Тоя Виктор някой няма ли го убие, бе, Викторе? Тоя Виктор е... Споко, бе, ние сме тука, бе. Аз убих Кашито. Его бе, готов. О, не! Не! Някой заеба пейлода за една секунда, брат. Как така? Ти видя ли колко бързо свърши това, бе? Да, бе, видя, бе, брат. Защото те стояха... Това нормално ли е, бе? Принципно не е, ма.
Не са по новите такива, след новия патч, колко повече овертайма, толкова по-бързо свършва се. Примерно ако е. Ако 10 секунди държи овертайма, накрая пак си 6. Това нямаше една секунда, бе. Знам. Добре, Арсен, билка върши си работата, примерно. Затова те кикнаха от това. Дава им точка, бе, на нас не ни даваш. Аре, стига, бе, брат, това случва в тази игра. Пак ли го промениха това с точките, бе? Дава точка, не. Това знаеш как е. Примерно, ако сте 3 на 3, ако е 3 на 3, на мен Jumper Strike ми го обясни това. Не можеш да биеш, ако дефендаш само. Примерно, ако е 3 на 3, не мога да биеш като дефендаш. Да, сес. Аз ще му убия пак. Аз, не я ли притегли го? Аз умрех. О, не. Солджера, брат. Солджер бой. Зад мене. Къде бе? Ще умра от Кеси. Ево. Кинесата отдясно. Как ни бият в момента? Ни бият, ние ги водят, ние в момента ги бият. Ние в момента ги разпуквам от котек. Бият ни, брат. Ние ги биеме, бе. Бият ни, бе. Ние ги размазахме, бе, пичага. Разпукваме ги от бой, брат. Не го е, бе. Взехме го. Солджер или някой от ляво там? Солджер бой. Сега пак имам някакъв овертайм на екрана, не знам какво е това. Да, някакъв фан си кае, защото... Да. Така е. Така е правилно. Аз ще му фана Драко Куна. Ела тук копа, да? Аз му фана кей. Айде! Нема бихолд, бата. Нема бихолд нищо. От зара е Каси. Какъв фана? Зависи кой е крас. Билка, ела тук е, билка. Верно е билка, ела да хилваш в моето момче. Ара бе, билка. А, та, о, бегай. Пак, винаги ме убива, брат, винаги. А сега и времето... Сега и времето и пребано. Да не се знае какво става. Да не се знае, овертайм ли е, не или овертайм. Не, аз умрях, така че... Овертайм ли е, какво е? Добре, момчета, ще ги правя. Те ги бутат назад, отеки. То Виктор, брат. Те го бутат нашия фланг и той не си върши работата. Бате, умирам през 2 секунди. Билка, не ръшка и сепортва и вали просто. Ами, аз не мога даже да го видя. Бате, давай, окей, обрай. На количката е, давай. Аре, бутаме. Сега трябва да бутнем, аре, дайте бутите. Айде, само аз съм на количката. Идвам, аре. Брат, аз се бия с двама човека тук. Не знам кой беше с мен. Просто да не се биеме с тях, докато са на Майкси. За просто само ако са на чекпоинт, да ги изнасяме. Той това. Значи аз го убих тоя Бокук и най-края му на това. Аз с Пойзана ме уби. Ама къви ще е. Значи сега само следващата игра... Още малко трябва, бутаме и го взимаме, аре. Хепнете му на Войд. Трябва да го вземе. Браво, yes, супер, бе. Браво, деца. Браво, беше малко по-напечено. Браво, ладито, мадито. Айде, момчета. Ох, изпотих се. Дупито. И на бъд. В гъза се изпотих. Бате, Вакон ще го репортна за педера, защото нищо не правим. Оставаш се чу. Това е... Просто... БГ страц. Бегестрат. Ма не, между другото, верно, това почти нищо не прави. Избери си флангер, де трябва да има бая демидж и нищо не прави. Е, защото и се оправдай с точия фланг. 7 соул хила, братле, 7. Некво лътва. Аз съм on point. Аз съм машина. Фака ще умра. Това ме прави гейм овър, бата. Аре, ме хилнахта малко. Аре да си им на point, че няма никого. Мен ли ме хил на малко, защото умрях? Солджера от ляво, май? О, фак, дракона. Снал от... на спойнта. Аз съм на спойнта. Хо-хо-хо, билката направо го... Направо го съкратя, бе, брат. Аз ще убия тази кейш от явно... Явно само аз, брат. Да, май... Ей, Кинеса! Майка, твоя долна мършава! Аз ще пазя лута за по-натам. Каси ту. О, фак. За кога? А, ние ги бихме просто, е. Това е. Е, това е вече. Изи. Добре, не бе чакал изи. Play of the game? The strange game.
Play of the game. Все още няма play of the game. Вижте бе, вижте, аз съм всичко бе. Most damage, most elimination, most soul kills, most top multi kill и top kill streak отле. Причина трябва. Най-важното е most objective time, на което аз печеля. Който Ради има 47.